Аз съм Петър Пев, състезател по лека атлетика, специализиран в спринтовите дисциплини 60, 100 и 200 метра. Студент съм последна година в университета по строителство и архитектура ЛАСГ. Работя по специалността от 2-3 години и се занимавам професионално с лека атлетика. Всичко започна през 2013 година. Извикаха ме да състезавам за училището. Бях прекъснал от футбола и ненадейно попаднах в леката атлетика. Успях да стана шампион на България още първата година и така моят път започна от 2013 до сега. А от кога се занимаваш с футбол? От много малък, честно казано, може би дори не помня кога съм започнал, но наистина е било в детските ми години. Започнах в квартала, играх с батковците, след това преминах по-професионално ниво, като последният ми клуб беше ЦСКА. Там не се чувствах удовлетворен от себе си и реших да прекъсна. И тогава ме намери леката атлетика. По-скоро не аз намерих леката атлетика, тя ме намери мене. Като малък бях наистина бърз в училище, винаги съм бил най-бързия, между когато имахме състезание. В футболния отбор също бях доста бърз, играх крило. Винаги съм знал, че имам бързина в себе си. След първите състезания осъзнах, че нали, в България без тренировки всъщност бях доста на добро ниво. Но пътя не е лесен. Бързината се гради най-трудно и когато тръгнеш от високо, трудно е да стигнеш още по-нависоко. Имам предвид, че трябва наистина много труд. В началото мислех, че с по-малко труд ще постигна повече, но всъщност не бях прав. Като цяло бързината по-скоро, може би тя винаги остава в тебе, но възможността да развиеш тази бързина, издържливостта и по-скоро самото тяло да бъде подготвено да издържи тази бързина. При мен винаги проблема е това, че се получава някоя контузия, или здравословно не мога да достигна тази скорост. Този сезон съм много доволен, че успях да се съхраня през почти целия сезон. Направих един много дълъг сезон, което за до година, която е олимпийска година, се надяваме. Надявам се просто да бъда здрав и да имам възможност да бягам постоянно. Още от началото ли започна да се занимаваш с спринт? Да, точно така. Първото ми състезание беше на 100 метра. След това бях следващия ден 200 и общо взето от тогава не съм спирал да бягам. Освен 100 и 200 бягал ли си? Нещо друго. 400 метра, имал съм стафети на балкански шампионати, 4 по 400, но 400 метра е било най-дългото нещо, което ми се сблъсквало с мене. По-нагоре не мога. Какво е чувството, когато застанеш на старта? Честно казано, в началото винаги бях притеснен, исках да покажа максимално много от себе си, но имах едно притеснение. Вече чувствам доста по-уверен, когато застана на стартовите блокчета, просто чувствам една сила и искам да покажа да се освободя. Просто да чуя сигнала, да се освободя и да излети напред. Този сезон е много специален за теб, защото за първи път стана шампион на България и на 100 и на 200 метра. С какви мисли си след този иначе луд сезон? Може би съм мотивиран повече от всякога. Чувствам се добре и си знам мястото, което е много важно. Чувствам се в хармония със себе си. Знам кои хора стоят зад мене, отборът е зад мен и имам ясна цел. Това, което е най-важно да имаш цел и да я гониш. Направихме едни стабилни времена, постоянни. Като постоянство наистина бях доста добре. Но успях да покажа максималното време. Мисля, че имах един пик, в който можех да падна и под 10.30, но просто не се получи. Нямаше състезание. Но съм доволен определено. Това ми е най-силният сезон и съм щастлив от това. Вече си част от тима на Симоне Кольо, този иначе мъничък тим, в който сте с Ивет Лалова. Какво промени от теб Симоне Кольо? Чувствам се същия като миналата година. Много хора казват, че съм се променил. Може би ми показаха другото лице на леката атлетика. Едно по-забавно лице, тренировки, нали, съвсем по-различни, подкрепа може би. Показаха ми света на леката атлетика в чужбина, тъй като до сега не бях правил толкова международни стартове. Въобще едно друго лице на леката атлетика. Това, което най-много ми харесва при Симоне, е това, че той се допитва до мене, изслушва ме и има връзка между състезател и треньор, което за мен е най-важното, тъй като леката атлетика за това казва, че с годините човек трупа опит. Колкото повече опит имаш, толкова повече се усещаш по-добре и знаеш какво ти трябва и кога ти трябва. Спринтьор с спринтьор може да си казват неща, когато си преминал през един момент, с едно усещане, той познава тръпката, знае какво е чувството. Това наистина е нещо много ценно. Това, че той е преминал, бил е на едно ниво, което, как да кажа, мечтава за него аз дори. Това може само да черпам опит от него, изцяло опит. Какво е да тренираш заедно с Ивет, която има изключително много опит зад гърба си?
И ми чувствате уникално, често казвам. Наистина, постоянно може да трупаш опит от нея, може да взимаш и да поемаш нова и нова информация, да се мотивираш. Ще време, като виж през какви трудности е минала. Просто истински шампион. Кой е най-ценният съвет, който тя ти е дала? Да се отпусна, да бъда, психически да бъда отпуснат. Винаги да се наслаждавам на това, което правя и да не го премислям толкова много. Просто да се наслаждавам на момента. Ивет е символ за позитивизъм. Такъв ли трябва да бъде добрия спринтьор? Абсолютно, според мен всеки човек трябва да бъде позитивен. Аз винаги съм запомнил за нея едно нещо. Когато я видя нея, винаги слънцето пече, винаги е слънчево и винаги всичко е усмихнато. Просто човек трябва да дава позитивно обратна енергия на другите. 100 или 200? 200. 200 защо? Така, мисля, че конкуренцията е по-малка, по-скоро шанса да успееш по-голям. А кое бягане ти носи повече тръпка? 100 метра. Кое е по-специалното на 100 метра? Ами, може би това, че всичко е за един момент мога да го изпушне. 200 метра има някакво време, в което усещаш бягането, но 100 метра просто е един момент. Штракваш с пръсти и всичко заминава. Ако изпуснеш една крачка, да изпаднеш, да изпуснеш момента, старта, много трудно може да се върнеш и просто 100 метра е един перфектен момент. Като цяло в бягането мисля, че в двете части имам какво да трупам. И в старта, и в последните метри. Скоростта, издръжливост, цялата ми техническа част може да се подобри и имаме какво, знаем върху какво трябва да работиме, така че времето е пред нас. Аз не бях готов тази година за Олимпиада, ако съм искрен. Доволен съм, тъй като получих една година бонус за мен. Нали, колкото егоистично да звучи, за мен е добре. Това, че така се случиха нещата. Успях да напасна някои неща и сега мисля, че тази година може да вложа абсолютно всичко от себе си в подготовката. Вече стартираш по големите турнири. Какво е да си редом с най-силните? Еми, чувството е много приятно. Трупам някакъв опит. Виждам, че не са толкова далече, не са нещо повече, не са някакви великани, които нали, не можеш да ги достигнеш. Напълно нормални хора са. Даже с някой си общувах доста на достъпно ниво. И мисля, че научих доста от тях. Наистина научих. Този сезон бягах с един световен шампион Ричард Килти. Имахме едно състезание с него, успях да го видя отстрани, как загрява неговия екип. Като цяло, може би с него беше една така интересна среща този сезон. Джъстин Гатли. Той е, така да кажем, истинския човек, който ми харесва като идол и като бягане, като сила, като... той наистина е като животно. Същевременно има така ангелско лице и такива очи, които са наранени. Всеки, който е любител на лека атлетика, знае историята му. Такова нещо да се върнеш и мисля, че доказа на всички каква силна воля има. Така че може би той е моят идол. Защо и как реши да се развиваш в архитектурата? Това, което ми харесва в архитектурата, е, че е симбиоза между наука и изкуство. Имаш голяма свобода на поле на изява, можеш да използваш творчеството си, креативността си. Най-хубавото нещо е удовлетворението, когато от един лист хартия ти видиш един проект реализиран. Нали, вече проекта може да бъде сграда, може да бъде интериор, но същевременно просто ти изграждаш нещо с твоите две ръце и това чувство е доста на удовлетворение, много приятно. В коя част от архитектурата мислиш да се развиваш? Не мисля да си слагам граници. В момента съм записал катедра интериор и дизайн на архитектурата, но искам да работя и в инвестиционното проектиране, в градостройството. Въобще искам да усета да се докосна до абсолютно цялата част на архитектурата, включително project management и изпълнение на някакъв обект. Кой е любимият ти материал, с който мислиш, че най-добре би работил? В последно време много използвам бетона, дървото, естествената зеленина, вертикалното озеленяване, но може и бетона. Бетона така... навсякъде обичам да сложа бетон. Нещо естествено, грубо, но същевременно елегантно. В България има една много добре развита архитектура. В момента навлизаме в едно такова време модерно. Всеки се стреми да гледа от чужбина, да изобрети нещо ново. Не мисля, че изоставаме. Да сме на едно добро ниво. Може би трябва да се подобри самото
самото качество на строителството, но всичко за времето си. Мисля, че вървим в правилната посока. Каква е сградата на бъдещето? Все още се измисля. Твори се. Главата ми е. Трудна е архитектурата, не по-малко лесна е атлетиката. Как успяваш да ги съчетаеш? Трудно, но някак си успявам да ги съчетая. Мисля, че човек, когато има желание, когато е подреден и когато е мотивиран и мобилизиран, може да съчетая всичко в този живот. Свободно време е трудно, постоянно гледам да правя нещо полезно. Като наслада за мен е, може би като хоби е да се забавлявам, да се видим с приятели, комуникацията е нещо, което ме отпуска и което ми така ме зарежда. Какво би казал на едно дете, което в момента започва да тренира и иска да се занимава с спринт? Спринта всичко опира до бързината. Аз искам да му кажа да бъде търпелив, да научи търпението и да научи загубата. Защото от загубата ни научаваме и победата. Какви са мечтите ти в спорта? Надявам се да постигна национален рекорд на България, да запиша името си в историята и да успея да участвам на максимално много големи формати и състезания. А какви са мечтите ти в архитектурата? Да създам нещо значимо, което да остане и да бъда полезен за хората, да направя по-добър жизнения стандарт на някой човек, да направя някакви реализирани обекти и те да останат следа в историята също.